Добре вечер, прекрасни мои среднощни гладници. Шеф Лешни 97 си завършва средовните рецепти. Mac Your Day. Mac and Cheese. Видях го за 2,50. Нямаш как да не го пробвам. Сваряваме си макаронките, които са ни в пакета. Когато са почти готови, добавяме малко масло на загорещено тиганче, около 50 грама за едно пакетче макарони, след което добавяме около 50-60 мл прясно мляко, разбъркваме да стане еднородна смес, след което добавяме прахчето, което са ни сложили вътре в кутията. Знам, че не изглежда много фенси, но след като добием хомогенна смес и добавяме и макаронките, разбъркваме хубаво, след което досготвяме за около 5-6 минутки, прехвърли ги в по-голям съд, защото се оказаха доста. След което си ги плейтваме, разбира се. Между другото изглеждат доста апетитни. Сега ще ги опитаме, разбира се, жулим здраво с много маслинки, но аз ще добавя малко черен пипер и сол. За 2,50 са топ. Жулим здраво. Опитайте ги.